смирно. Велича го да вие, че става като колонка. Велича го до край. До край. Сега, госпожа Маринова. Я скъп. Покажи сега самоделната колонка. Извади го и го покажи. Извади да го покажеш в ръката. Държи го в ръка. По-напред към на таблета. Самоделна колонка за таблет. Детето го изобрети. От стари слушалки скъсано, сложи го и изведнъж таблета свири като с колонка. Който си умен, си умен.